Здравейте сите, вие гледате Бруда. Значи, забравим да направим увод на последното видео, уживайте видеото и да, така. Бруда новото име на канала, ако не знаете, само не видите снимаме. Ким изненадване за 5 субскрайбери и така уживайте. Извинете, ти ваши ли са? Тук. Проверей дали са ваши. Как се вика? Ваши са, значи. Извинете, скри на камера. Скри на камера. Да? Проверете пол. Нема мод. Тук бе. Еми сега ми са паднали от джеба, Александър, че бема. Не са ваши, скри на камера. Тебе не гледай. Не, че те ваши ли са? Не би се. А ваши ли са? Не, имам так. О, не, дали ви падна, дали са ваши? Не знам. Добро. Ли са пал? Ваши ли са пал? На taj човек са он фатеше. Да. Проверете. Къде ги найде там? До твоята нога. Не. Добро. Извинете, ваши ли са? Да. Може да проверят. Не може, не падна от джеб, да. В има на дело. Скри на камера.